Дали ще са хубави зеленчуците? Ела да видиш. Първо ги подбират във фермата. После проверяваме и ние. Чичо Манчо, дай един томат. Екстра. Слагаме само най-свежите в турбата. И така с всички продукти. Над 11 000. Откриваш всичко бързо. Без обикаране и без опашки. И доставаме до 3 часа. На време. Дори по празници. Мерси. eBay. Твоят онлайн супермаркет. Всичко, което търсиш.